Запознайте се с Петър. Той, като всички негови връстници, обича да слуша музика, да чете книги и да общува с приятели. Но за разлика от голяма част от младите, Петър е решил да остане в България. Да, той е наясно, че нещата тук не са идеални. Но това е неговата родина и тук той се чувства в свои води. Той знае, че много лесно може да намери съмишленици, с които да споделя и превръща идеите си в реалност. Той е наясно, че е нужна много работа и няма да е лесно, но крайният резултат определено си струва. Най-важното е, че Петър не разчита на помощ от висша сила, а знае да потърси необходимото вътре в себе си. А след време, когато се е преборил и е сбъднал своите мечти, Петър сядва ще се помогне на бъдещите млади да изминат неговия път, тук, в България. Било краве сирене, братята, по-добро от шоколад.